Хора, аз съм Бог2. Ви гледате моите клипове тук на Clash Royale, втори епизод. Може да съм избързал малко да спра първи епизод на Clash Royale, но какво но? Забравих си мисълта. Но може и да се пробваме пак. Втори опит. Принципно. Отговарял. Дано ви харесват клиповете, които правя, дано ни ги правят на празни. Някои хора не гледат. И за това много се изнервям на това. Аре, тази. Не ги взема от първия път. От първия път ги взе. Останат. Какво стана? Това фаербол нямаш ли? Пич. Не, бе, брат. Ара, тя стрели. Много мраза така да ми правят. Не знам на вас дали се е случвало, но това е много брутално. Зато и че... Айде, пуснете ми някакви... хубави хора, които разбират какво да играят. Така. Моля се, влезте в моя клан, ако искате да такова, да сме заедно. Дано влезем тук. Удар само един път да идат палачи. Ого, така не ги събрахме. Ами господа, аз съм Бог2, това е Rip 2017 кула от първият. Да е много лайкче, така да ми пратим. Емир. Някакъв си Емир. Да, тук съм си подобрил работите. Нямам за подобрение. Не, то пич. 150 излиза. Значи, плана се казва. Бах са троним. Аз малко съм зле по английския. Защото все пак съм от България. От Стара Загора съм. В село съм. Остра могила. И английския малко не ми вари. Малко не съм толкова добре. Само двойки, тройки имам по английски, но аз 9 клас ще ставам. 9 клас. Другите хора може, които снимат, да са малко по-големи от мене, но това няма никакво значение според мен. Важното е да снимам клипове. Да. И другото, което е важно, дали ще ги харесате.
Ще ми видите лицето, как изглеждам след няколко години, може да се каже. Може и да се каже така, да. Значи, аз сега съм на 15. Значи още 5 години. Още 5 години. Как изглеждам аз? 5 години малко. Значи 9. Не, няма да са 5 години. 3 години. 3 години може и да ме видите. Не знам. Ще снимам на някакви страшни игри, такива работи. Но до тогава ще снимам на телефона и може и да не може да ме видите. Цъкнах. Добре, хора. Сега толкова обяснения. Дано си харесали този клип. Аз съм Бог 2. Ви бяхте с мене. Абонирайте се, кlikнете лайка. И това е от мен. Аз съм Бог 2. Чао.